Войната, помням, ни германци с едни бричве, такива чисти, такива уредени, с такава униформа. Много, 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 много бабо тя германци. Тук пазя селото, тук беше електроцентралата в Влача и беше опасно, че търса електроцентралата американците. И тогава от войната вечерта всичките бащите тура черна книга на прозорците, за да ни свете. Самолете, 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 цяла нощ самолета вървях. Дошли, като отидал на войната от тук от селото, всеки ден, значи, писка майките и жените, и дечицата, и остана сирачето тогава. Много беше лошо. И при партизането, и там още по-лошо. По Георги Димитров беше трънски председател на България. Беше дошъл тук в нашето село и ние рипкаме от ницата да го видим. Да го видим кой беше. С вертолет беше дошъл. Така. Беше интересно, беше приятно дошли, макар че беше простичко, просто, ма весело. Те бяхме много радости, радостни за комунизма, няма какво да крием. Събраем от всичките тръгнахме и бедните, които няма нищо, и тие тръгна да работят, изкарвая слябеца. Много просто, една дума беше приятно. Като идем на нивата, игравме, пявме на обята, весело, всичко весело. Вечерта нарамиш се копачетата, спокойно отиваш си вкъщи, бригадира отговаря за всичко, той е написал, какво сме изкарали и много ми беше приятно. Ама после какво стана, не знам, така като се развали и моя брат така се викаше комунизма, като дойде, трябваше или да снигоде, или да дойде. Вот се развали се една па така и така нещо, па неприятно беше.